Гости на трудовата борса са заместник господин Караджов, заместник кмет на община Кнежа, и господин Ивайло Руменов, представител на община Червен кръг. От работодателите сме поканили всички включени за региона работодатели, както и работодатели на малкия и средния бизнес. Целта на тази борса е да срещнем интересите на работодателите и безработните лица, да помогнем като посредник на пазара на труда, да удовлетворим желанията за реализация на някои от тях, като се надяваме да бъдем полезни. За да протече днешната среща по-дълго, предлагам следния дневен ред. Първо ще поканим представителите на двете общини да споделят накратко за съвместната ни работа. След това работодателите ще представят накратко своята дейност, перспективи за развитие, да обявят свободни работни места, ако имат нужда от работници. И вече на последен етап заинтересованите безработни лица ще се срещат с тези работодатели, които обявяват потребности от работници. Господин Караджов. Заместник кмет на община Кнежа. Искам да ви кажа, че общината до сега работи много добре с бюрото по труда. Възползваме се възможно от всички програми и схеми, които бюрото предлага. За жалост от няколко месеца не сме имали по-мащабни програми, но ние разбираме това, тъй като сега се отчита стария програмен период и започва новия 2014-2020 и се надяваме в края на годината, есента, да дойдат новите програми, от които също ще се възползваме. Благодарение на това, че сме се възползвали, ние успяхме да си подредим така града, отделна точка на инфраструктура, направихме го по-приветлив, и също така процента на безработицата ни доста така беше спаднал. Сега предвиждаме, общината има няколко проекти, които до месец ще стартират и там ще не е хора на работа. Предвиждаме дневен център за възрастни хора, ремонт на спортната ни зала, бившото кръгово, което е в центъра на града, и там ще вземем хора на работа. Това е което искам да ви кажа. Благодаря. Добър ден и от мен. Казвам се Ивайло Любенов. Така като гледам с повечето от вас се познаваме. Може би сигурно 70-80% са работили по програмите за временна заетост към община Червен бряг. Миналата година така беше една много хубава година. Съвместно с бюрото по труда вчера направих една равносметка, че са минали 848 човека по различните програми за 2013 година. Както тези, които бяха финансирани с европейски пари, така и от държавният бюджет. До края на месец март тази година работиха 290 човека по, като аварийна група по националната програма ОСПОС. Към настоящия момент обаче, за съжаление, и то програма, която на практика от днес работи, регионална програма, работят 10 човека по поддръжка на лесопарк. В момента, в който стартират отново европейските програми, бъдете сигурни, че общината ще кандидатства и отново ще ви бъде работодател, най-големия работодател, както беше и миналата година. Благодаря ви.
към организаторите за тази хубава инициатива. На всички безработни желая успех да намерят подходяща работа и да се реализират в тези трудни икономически времена. Тук сме с колежката на Вена Дилкова, като представители на двама крупни работодатели от град Луковит. Невероятно сте чували за тях. Търговско дружество Дипломат Корпорейшън ООД, което се занимава основно с търговия на едро и дребно. Продаваме битови електроуреди. И колежката е представител на Балкански център Дипломат, отделно от търговско дружество, което основно се занимава с хотелиерство и ресторантьорство. За работодателите, които представляваме, мога да кажа само, че са изключително коректни и лоялни, предлагат чудесни условия за труд, социални придобивки за своите служители, осигурен транспорт, работно облекло, храна, възможност за работа в прекрасни офис условия, в динамичен млад екип с много големи възможности за перспектива и развитие. Търсим хора с висок образователен ценз. Съществото на работата е такова, че хората, желаещи да работят при нас, трябва да имат и компютърни умения, владение на чужди езици, но аз съм сигурна, че сред вас има такива хора. В момента имаме свободни позиции, предимно в областта на хотелиерството и ресторантьорството. Търсим работа като работни кухня, готвач, сладкар, сервитьор, бармен. Имаме успешно развила се спа център, затова са необходими козметик, сервитьор. И за нуждите на Дипломат Корпорейшън имаме голяма складова база, извършваме сервизни дейности, ремонт на автопарка, така че търсим служител от автомонтьор и от техник, който съответно трябва да е с необходимата квалификация. Ако сред вас има такива хора и имате нужда от допълнителна информация, моля заповядайте при нас. Още веднъж успехи на организаторите и на търсещите работа. Значи, казвам се Румен Цветков, собственик съм на фирма Рувестрой ЕОД. Фирмата основно се занимава с строителна дейност. Строиме сега в курортните центри около Дупница, по-точно за Парева баня. И затова ни са необходими строителни работници. Имаме 10 свободни позиции. В същото време фирмата се занимава и с шивачка дейност, тъй като в основата на шивачката ни дейност вече 15 години, 18 по-точно, сме в този бранш и за сега се още удържаме. Плащаме редовно заплати, аванс, транспорт на работниците и други придобивки. Условията на труд са ни добри. В същото време договора ни е перфектен с белгийска фирма, работиме вече 15 години. Производство на дрехи за масовите сцени. Това са филми, балети и различни карнавални тържества. В същото време имаме автосервис, за което са ни необходими сервизни работници и автомонтьори. 4 човека. Автомивка, която се намира тук до градската градина. Там са ни необходими 6 работника за автомивка. И имаме цех за производство на дограма, който ще се бъдат необходими, тъй като трябва тия сгради, които ги правим в момента в Сапарева баня, трябва да ги оборудваме изцяло. Ние наемаме обекти и ги работим от основите до ключ. Там ще ни бъдат необходими доста производство на дограма, за което ще ни бъдат необходими повече работника. Така че всички желаещи, фирмата се намира в закусвалната, бившата закусвална на хотела. Всеки, който има желание, може да дойде, седнем, ще коментираме какво може да работи, какво е работил, какво може да преквалифицираме в него, за да бъде подходящия. И се нуждаем също от един счетоводител, който да бъде при нас на работа, тъй като имаме доста документация, която трябва да се обработва. За което благодаря на всички, които имат желание да се срещнем и да разговаряме по този повод. Благодаря. Юрисконсултен търговец. Основната ни дейност е в сектора на консултантските услуги. Характеризира се с счетоводно обслужване, изготвяне на финансови документи,
финансови анализи на контрагенти, които желаят да следят движението на финансите си и стопанската дейност. Второ направление, това е в областта на строителството. Там се занимаваме основно с документалната част и с наемане на фирми, които извършват строителната дейност, проектиране, узаконяване и всички дейности, свързани с собствеността. На следващо място нашия офис се занимава с изработване на проекти за кандидатстване за финансиране по европейските програми. Всички вие следите телевизията, радиото и вестниците и знаете, че се очаква от април месец нататък да стартира новия програмен период, който е от 14 до 20 година. И основно ние сме такъв район, ще се финансира за развитие на селските райони. Има програмите, които най-рано се очакват. Това са за подпомагане на стартиращ бизнес. В тая област ние консултираме и разработваме проекти за тези, които желаят собствен бизнес да развиват и тези, които искат да участват в проекти за доизграждане и развитие на собствени обекти, фирми и дейности. В тая посока са необходими специалисти, средни или с висше икономическо образование, средни строителни техници или инженери в областта на строителството. И оттам нататък тези, които желаят да се развиват собствен бизнес, извършваме консултации в направленията, които са необходими за изготвянето на проектите. Нашия офис се намира на седалището на фирмата срещу входа на гимназията. Има надпис голям консултантски център. Така че всички, които се нуждаят за някаква информация в този сектор, да заповядат тези, които покриват нашите критерии, които ви обявих, да заповядат в удобно за тях време в офиса за конкретна информация за наемане на тези, които желаят да работят при нас. Благодаря ви. Представител съм Лекопекарна Гергана към фирма Денчев Мел. Фирмата разполага с двете лекопекарни, едната, която е в града ни, другата е в Левски. В момента правим още една в Тетевен. Лекопекарната работи от няколко месеца. Имаме добре обучен персонал. Но в момента подготвяме и трета смяна за работа. Затова са ми необходими двама майстор-баничари и двама лекопекари. Така че, ако има желаещи, или не искам да обида никой, но търся определено по-млади хора, които имат такъв за работа. Да са точни и коректни, както и ние към тях. Благодаря. Здравейте! Казвам се Йотка Ганова. Аз съм представител, управител на ЕСТА Йотка Ганова, Мади 91. Фирмата работи преди всичко производство на други неметални минерални суровини или производство на варови и бетонови разтвори. Правим и бетонови изделия със строителна борса имаме за търговия на дребно и едро, като в момента имаме свободни, ще имаме 6 свободни места през месец май някъде по средата. Разширяваме газ станцията, ще правим бензиностанция. Правиме в момента, като ще бъде професията услужващ бензиностанция и газ станция. Фирмата се намира Червен бряг, Чумаковско шосе. За кандидатите ще искаме поне средно образование, да има компютърна грамотност, които са работили тази професия, ще имат приоритет, които не са, съответно ще бъдат обучени. Благодаря. Добре. Казвам се Саня Иванова, управител съм на Общинско дружество, обществено охранение на Червен бряг. Това е дружество, което се занимава с хотелиерство и ресторантьорство. Искам да кажа, че в досегашната ми работа с бюрото по труда винаги сме постигали така добри взаимоотношения и бизнес партньорство. Но въпреки това, проблема с кадрите, поне за град Червен бряг, моите впечатления са, че е доста сериозен. И впечатленията ми са ми, че хората, които се явяват за определена позиция,
или не са подготвени, или имат определени изисквания само единствено относно заплащането. Когато се оговаряме за това какви умения са ни необходими, всички проявяват готовност, впоследствие се оказва, че това не отговаря на истината. Много аз лично съм разочарована от факта, че съм търсила съдействието на Бюрото по труда, насочвали съм към хора, които са регистрирали в Бюрото по труда и търсят точно позицията, която ми е необходима, и при срещите ми с тях те просто отказват работа. Не знам, може би трябва да се помисли самото Бюро по труда, да поставя някакви конкретни изисквания към тях, когато се регистрират, защото за мен това не е нормално. Ти да му предоставяш позиция и работа и той да отказва, защото на него му е по-удобно да си взима обезщетението от Бюрото по труда и по този начин да изчака, примерно, няколко месеца и след това да се мине за морето, примерно, да работи. Така че, според мен, има какво да се прави в това отношение. При мен стои проблема с професионални кадри, отговарящи конкретно за работа в ресторанта. Пускала съм обяви, срещала съм с доста хора. Те просто отказват да работят. И сега отново ще обявя една такава позиция за сервитьор, но се надявам наистина да попаднем на точните хора, защото това е сфера в нашия град, която има какво да се желае и какво да се прави. Така че обявявам едно место за сервитьор. При нас изискванията са да работи с компютър, да има някакви професионални умения за работа с клиенти в ресторантьорството. Заплащането е както е по трудов договор с аванс и заплата. Нямаме такива, които да назначаваме, които да работят без трудов договор, така че мисля, че това, което се иска от нас, ние го предоставяме. Надявам се да попаднем на точните хора. Благодаря. Аз съм Кристина, представител съм на фирма ДВН. Фирмата се занимава с счетоводно обслужване и съответно има профилирана дейност към столово и кетеринг обслужване. На този етап мога да предложа едно работно място, търсещ счетоводител, но съответно изискванията са да има икономическо образование, да владее Excel и Word и на този етап ще това. Благодаря за вниманието. Инга Христова, представител съм на фирмата Difeno LLD. Намира се в град Койнаре, фирмата се занимава с шивашка дейност. Към момента търсим 10 шивачи и един технолог, който желае, може да се свържи с нас, да разговаряме, съответно да прецениме. Казвам се Даниела Василева, менеджер развитие в Easy Credit. Тук съм да обявя свободни позиции кредитен консултант. Позицията е на граждански договор, възнаграждението е на база за работката, но бъдете няколко месеца има бонуси, предвидени за новозначените консултанти. Офисът се намира срещу Лас Вегас, който прояви интерес да заповяда. Благодаря.